Има 3 начина да скалираш бизнеса си. Тоест да постигнеш повече, отколкото постигаш в момента. Първият начин аз наричам хамалския. Ако ти знаеш с какви усилия правиш една сделка, да удвоиш усилията. Това е начинът, който аз най-малко харесвам. Вторият начин е да анализираш процесите и да подобриш някои сегменти, така че със същите действия да постигнеш по-добри резултати. И третия начин е като делегираш. С това видео в момента искам да сложа началото на канал, който е насочен изцяло към брокери. Как те да бъдат по-ефективни, как те да бъдат по-организирани и как тяхното ежедневие да бъде по-продуктивно. Така че, първото видео в канала ще бъде насочено към годишно планиране. Защо към годишно планиране? Защото съм виждал много глупости в плановете на колегите. И по-точно, глупости като искам да си купя нова кола, искам да си купя нов апартамент, искам да направя 15 сделки. Това не е план. Това е желание. Планът е нещо, което може вие да окажете влияние върху него, а именно действия. Тоест, аз мога да планирам действия, благодарение на които действия ще достигна до крайен резултат. Има още едно нещо, което отдалечава повечето брокери от перфектния план. И това е липсата на анализ и дисциплината за въвеждане на данни. Но в днешното видео ще помогна на брокери, които нямат опит, които нямат цифри и ще им помогна така, че те да имат базов добър план, с който те да започнат първата си година. Или да направят първия си, що горе нормален план в бизнеса с недвижими имоти. Така че, сега искам да влезем. Тук ще пусна един скрин рекординг. Сега искам да разгледаме една таблица. В тази таблица аз съм я разделил на 3 части. Тя е супер базова, абсолютно нищо сложно. Задължителни лични разходи. Наем, ипотека, храна, комунални услуги, транспорт, здраве, образование на децата, дрехи, козметика, разходи за домакинство. Неща, които няма как да ги пропуснеш, без значение с какво се занимаваш. Тоест, имаш ли възможност да кажеш, този месец няма да си плата наема, или този месец няма да си плата ипотеката, или колко месеца имаш право да го казваш, или този месец няма да купя храна за вкъщи, или този месец няма да платя ток. Това са неизбежните разходи, които имаме. Аз съм заложил някакви прогнозни цифри, за да може по-ясно да илюстрирам примера си и да разберете какво имам предвид. Като съм сметнал 4630 лева, евро, който каквато валута иска да сложи. На второ място съм поставил бизнес разходи. Реклама, обяви в имотни портали, видео заснемане, видеообработка, професионална фотография на имоти, маркетинг, гориво, телефон, софтуери, данъци, поддръжка на техника, бизнес срещи. Всичко, което вие имате. Хвърлил съм пак една прогнозна цифра, която не е необходимо да се съобразявате с нея. Целта е да мога илюстративно да разберете в крайна сметка как ще ви помогна да планирате. Имаме бизнес разходи 2350 лева или евро, вие си изберете. И имаме допълнителни разходи. Това са разходи, които могат да бъдат премахнати по време на криза. Почивки, пестявания, нова техника. Да речем в момента снимам с камера, искам по-нова. Да, обаче тази камера може да ми върши работа поне още 2 години. В момента съм с iPhone, няма значение кой. Излязъл е новия. Да, обаче аз миналата година си взех това. Каква е причината да вземам новия? Плюс новия е ужасен. Глезоти, скъпи дрехи, платени абонаменти. Примерно YouTube Premium, хобита, обзавеждане, подобрение по колата. Неща, които може да уреждам в криза. В момента обаче аз съм ги сметнал. И те са с най-малко перо в бюджета. Сега, каква е причината да сметнем абсолютно всички тия разходи? Целта е да имаме една база, върху която да стъпим. На нас тези пари не трябват, за да живеем нормално. На нас не трябват личните разходи, на нас не трябват бизнес разходите, а всеки обича да планира една почивка поне на море и една на планина. Така че, ние взимаме базовите разходи, записваме си ги и вече имаме минимален месечен разход, върху който да стъпим. И сега тук искам да ви поканя да влезем в втората таблица. Годишната ни нужда на база разходите, които видяхте в предходните кадри е 83 760 лева, евро, който каквато валута иска да се сложи. Минимална сума за покриване на лични и бизнес разходи. Като в това число сме включили 1-2 почивки, 10% спестявания и абсолютно всички останали неща, които видяхте в таблицата. Тук е момента, в който искам да ви поканя, когато вие си правите една такава таблица, да заложите между 5 и 10% непредвидени разходи. Това са неща като, примерно, детето да си пукне главата или да щупите джантата в някоя много гадна дупка или някой да ви нареже гумите, защото не сте паркирали като хората. Вие не планирате някой да ви нареже гумите. Обаче, във всеки месец вие залагате 5-10% от бюджета си непредвидени разходи. Общата сума е 83 760 лева. Тая сума обаче е за 12 месеца. Тук обръщам внимание. Ние трябва да разделим тая сума на 10 месеца, защото има национални празници, ходим на море, ходим на планина,
има почивни дни, има дни, в които ние боледуваме и при всички положения ние не работим 12 месеца плътно в годината. Да не говорим, в които има по един, по два дни или дълги уикенди, които също отнемат много от работното време. Тоест, сумата, която ни е необходима за 12 месеца, ние трябва да я разположим в нашия план на 10-месечна база, за да може да планираме почивки, разболявания и непредвидени моменти, в които ние не можем да работим. След това взимаме средната комисионна. Личните ми наблюдения са, че в София средната комисионна, която достига до брокера, е около 4000 лева. Има агенции, които плащат около 30% на брокера, има агенции, които плащат около 50% на брокера. Тоест, аз съм взел цифрата 4000 лева като отправна точка за средна комисионна, която може да вземе един брокер. Пак зависи от сегмента, в който работи. Но тук е момента, в който вие трябва да вземете вашата средна комисионна. Ако нямате данни за средна комисионна, вземете данни за средна комисионна от колегата ви с най-много опит. Поискайте за последната една година анализ на сделките му и поискайте да видите каква е неговата средна комисионна. Падна ми батерията на основната камера, затова продължавам на вторичната. Затова винаги е добре да имаме две камери. И когато имаме средна комисионна 4000 лева, разделяме на сумата, която е необходима за всеки месец да може да живеем нормално. И се получават 21 сделки за цялата година. Тук е момента, в който ние трябва да разделим сделките пропорционално. Ако сте стар брокер и имате анализ, какъв процент от сделките ви идва благодарение на купувачи и какъв процент на сделките ви идва благодарение на продавачи. Тоест, ако 75% от сделките ми идват с купувачи, аз бих планирал 15 сделки от тия да бъдат с купувачи и 6 сделки да бъдат с продавачи. Понеже не знам кой в какъв процент прави сделки, взимам равни пропорции. В случая, когато имаме 21 сделки, слагаме една сделка превес за едната страна и получаваме примерно 11 сделки с купувачи и 10 сделки с продавачи. Сега, тук е момента, в който е добре да имаме анализ на колко клиенти, с които работим, ние правим една сделка. В конкретния случай аз съм взел на 3 клиента да правиш една сделка. Защото не всеки клиент, с който работим, е сделка. След като ние знаем броя на клиенти, с които трябва да работим, ние на годишна база може да сметнем колко клиента ни са ни необходими, за да работим, за да достигнем нужните за нас 21 сделки. И в конкретния случай са 63 клиенти, с които ние трябва да работим за цялата година. Оттам вече трябва да се обърнем към момента с колко клиента трябва да се срещнем, за да вземем един клиент. И тук вече получаваме информацията. Ако 3 срещи ни водят до един клиент, а 3 клиенти до една сделка, това означава, че 9 срещи ни водят до една сделка. 9 срещи, взимаме 3 клиенти, правим една сделка. Илюстративни цифри при всеки може да бъдат различни. И сега вече в момента искам да обърна внимание на това. Т.е. клиентите, с които трябва да работим, спрямо сделките, ние имаме 2 сделки, които са незадължителни на всеки месец. Ние имаме 6 клиента, които трябва да имаме всеки месец и ние имаме 20 срещи, които трябва да направим всеки месец, което ще ни помогне за годината да имаме около 190 срещи, ще ни помогне да имаме около 63 клиенти, с които да работим и необходимите 21 сделки. И финалното нещо, което може да направим е да разбием на седмична база. На всеки 2 седмици ние трябва да правим по една сделка, за да може да задоволим базовите нужди на нашето семейство. На всяка седмица ние трябва да работим минимум с клиенти половина-2, т.е. да взимаме клиенти половина-2 нови на седмица и да правим минимум по 5 срещи. Това нещо ще ни помогне ние да задоволим базовите нужди на семейството си, плюс да задоволим нашите бизнес нужди. Сега, до тук добре. Вече имаме ориентир. Аз трябва да правя 5 срещи на седмица, трябва да взимам 2 нови клиенти всяка седмица и на 2 седмици да правя по една сделка. Ако нуждите ми на семейството са, аз да изкарвам по около 8500-9000 лева на месец. Това нещо ще ми гарантира, че аз няма да имам лишение, без значение за какво си говорим. Въпросът тук е, ако нямате анализ, кое ще ви доведе тия 5 срещи, вие не можете да планирате действията. А там е ключът, защото вие трябва да планирате действията, които ще ви доведат до тия 5 срещи. А именно, определен брой обаждания, определен брой географски фарминг, определен брой студентни контакти от имотните портали, определен брой активности в социалните мрежи, определен брой имейли с follow-up система последващи дейности към хора, които към момента не са активни на пазара. Затова,
Когато ние имаме ориентир, първата седмица или първия месец заложете цифри и вижте какво е изпълнението. Тази седмица имах хикс на брой студени обаждания, хикс на брой активности в социалните мрежи, хикс на брой имейли към клиенти. Колко срещи ми донесоха те и колко клиенти взех благодарение на тях. Когато анализирате резултата от първия си месец, вие ще видите дали усилията ви са достатъчни или дали прилагате инструментите по подходящия начин. Но това ще ви помогне вие да имате един много по-ясен план къде искате да бъдете в края на годината. Защото по този начин вие ще може да виждате тази седмица аз не направих 5 срещи. Тази седмица не взех 2 клиенти. Този месец направих само една сделка. Кои са нещата, от които аз трябва да се лиша, за да мога да компенсирам? И тук е момента, в който трябва да се зададете въпроса. Искате да отрежете почивката? Искате да отрежете новия си телефон? Или искате да покачите уменията си, благодарение на които вие да може да направите 1-2 сделки повече в рамките на същите усилия? Изборът е личен. Всеки може да го направи. Ако искате, тези таблици мога да ви ги споделя, за да може всеки, който иска да си извади базовите разходи, след това да си наложи спрямо цифрите, които има като средна комисионна, като произход на сделките и оттам вече да планира действия. Ако има някъде информация колко действия биха му довели тия срещи и тия клиенти, той може да се изготви много, много добър план. Ако няма информация, ще се наложи да научква. Обаче, при всички положения, ако искате да не скалирате дохода си хамалската, ще трябва да изградите дисциплината, да анализирате цифрите си и да отчитате възможно най-голям брой информация за вашия бизнес. Защото това нещо ще ви помогне да вие да направите прецизни планове и да видите къде са грешките, които вие допускате във вашия бизнес. Кои умения трябва да подобрите. И така само в рамките на едни и същи усилия, вие ще можете многократно да увеличите броя на сделките, които правите. Поне така се случва с хората, които са част от моята академия. Без да увеличават усилията, увеличават броя на техните сделки. За финал на видеото искам да ви кажа, има приложения, благодарение на които едно такова приложение е Expense IQ. Не е платена реклама, това е приложение, благодарение на което вие може да следите вашите разходи. Всеки ден да се записвате 20 лева за кафе, 30 лева за не знам си кой. По този начин в рамките на 6 месеца вие ще имате точна статистика какво и къде харчите. Освен, че това ще ви даде поглед за изтичане на пари по грешен начин, това ще ви доведе и много добър поглед колко пари са ви необходими на месец. Защото това е един реален план, в който вие трябва да се зададете въпроса от какво мога да се лиша. Защото аз да искам 15 сделки или аз да искам нова кола, това са неща, които мога да кажа, аз много ги исках, обаче не се получиха. Обаче, когато за този план, който ви предлагам, стоят вашите нужди, тук искам да чуя какво е вашето оправдание да не постигнете целите си. Ще лишите детето си от лятна екскурсия? Или ще го лишите от нови дрехи? Или ще лишите жена си от козметични процедури? Бизнесът с недвижими имоти дава неограничени възможности, стига да си готов да платиш цената, за да достигнеш до тях.